какво става Мега. Това е моята кандидатура за Мега Survival. Надявам се ти хареса. И да започваме. Това е тенисна корта. Тук направих режима. Един плаж, импровизиран, не знам точно как да го кажа. Да, импровизиран плаж. С една къщичка, горе-долу красива, хубава е. Вътре машки направих, осветление, тук е огърне робче. Това е една камина. Тук не знам по това, камина, да. Това е леглото. Тук отвън терасата. Много хубаво. Така, тук машка пък нещо направила. Така. Тук една задна тераска с изглед навсякъде почти. Така, сега долния етаж. Тук задния изход. Така. Сега едно басейнче. Как изглежда отвън къщата. Така. Ето. Направя една обща. Такова. Как изглежда. И да, надявам се ти хареса. И чао.